ДСБ смятаме, че министъра на транспорта трябва да подаде оставка след този скандал, тъй като всички факти и обстоятелства около това разследване говорят, че твърде отдавна е имало информация, стигнала до ръководството на министерството, т.е. до самия министър и до други държавни институции за корупционните схеми, които са организирани в тази държавна администрация и никой не е взел отношение. Трябвало да се стигне до там да бъдат арестувани шефа на тази агенция и други негови подчинени, за да, между другото, да почнат да си прехвърлят отговорността различни фактори в ГЕРБ, кой кого предложил, кой кого назначил и така нататък. Ясно е по правилник, че шефа на агенцията се назначава от министъра на транспорта, съгласувано с министър-председателя. При това положение министър на транспорта би следвало да поеме отговорност и да подаде оставка. Тук в ръцете се държат всички тия сигнали, които хора от агенцията и от неправителствени организации са подавали през различни периоди от време. Даже още към самото назначаване на този господин Цветанов през януари 2015 година от Националното сдружение на превозвачите, на българските превозвачи, е било заявено публично, че това е най-неподходящия човек за тази позиция. Никой не е чул този сигнал. На 12 декември, т.е. на 4 декември 2015 година регионалният директор на София Кънчо Димитров също подава сигнал до главния прокурор, до министъра на транспорта, в който сочи конкретни корупционни схеми, които действат в тази агенция, никой не е взел отношение. В един момент се стигна до ситуация, в която този господин Цветанов остана политическо сираче. Или, кой го предлагал, кой го назначил, той е бил член на ГЕРБ, после го изключиха от ГЕРБ, но никой не пое отговорност. И при това положение би следвало този, който си е сложил подписа за неговото назначаване, да поеме отговорност, като подаде оставка. Факт е, че разрешение за управление на транспортни фирми се издават практически единствено и само на членове на две партии, ГЕРБ и Движението за права и свободи, което във всъщност разкрива ясна схема за придобиване на пряко партийно влияние не само върху структурите на държавната администрация, но и върху ключови частни бизнеси. Т.е. това е модел за партийно владяване на бизнес. И тук искам да подчертая, че Държавна автомобилна инспекция не е изолиран случай. Едно и също нещо се случва в ДАИ, в Държавен фонд земеделие, в държавните предприятия за управление на горите, в огромна степен в Агенция пътна инфраструктура. Така че това, което държавата трябва да прави сега, е не да реагира кризисно, скандал по скандал и да изключват партийните членове, които сами са назначили на тези позиции, а да се разследва изключително внимателно цялостния начин, по който се назначават само изключително партийни членове и партийни кадровици във всички тези структури, както и начина, по който чрез регулаторното си влияние тези структури след това се използват за овладяване на частен бизнес в името на партийни интереси. Ние сме категорични застъпници на това да има реформа в МВР и при съответни гаранции за корекции между първо и второ четене на текстовете, срещу които имахме своите ясни професионални възражения, можем да обсъждаме такъв въпрос. Аз смятам, че ние скоро ще имаме среща с ръководството на партия ГЕРБ по поредица от въпроси, в които техните вътрешни неуредици в партията не позволяват реформите да се движат напред. Така че да помогнем според силите си на хората в ГЕРБ, които се опитват да правят реформи, срещу далеч по-силното крило в ГЕРБ, което спира реформите заедно с приятелите си от ДПС и АБВ. А по отношение на президентската номинация, аз гледам с много голяма симпатия всеки път, когато Найден Зеленогорски е кандидат за нещо.